Гласувах против, защото Вашето предложение за решение не съдържа никакви решения, които да доведат до реални промени в състоянието и в политиките, насочени към хората с увреждания. И въобще не кореспондира с задълбочеността на дебата, който се проведе в тази зала, на разискванията. Не кореспондира и с говоренето на господин министъра, с неговите намерения, които декламира. Поне да бяхте се консултирали набързо, като писахте, да се консултирате с него какво иска да прави, за да го вкарате в предложенията си за решения. Защо смятате, че ние обиждаме хората, когато предлагаме едно цялостно решение на необходимо, но недостатъчно условие за промяна в политиката? За да се анализират всички действия в социалната политика, да се направи анализ на стратегиите, защото, пак ви казвам, стратегии имаме бол, само че нямаме реални резултати за тия хора и те ще продължат да протестират, защото нямаме решение за тях. И в никакъв случай не обиждаме хората, обиждате ги вие, като такива елементарни решения предлагате, които не решават проблемите им. Благодаря. Това беше отрицателният вот на господин Гьоков.